Здравейте, приятели! Днес ще разцъкваме мъта с Ботио и да, сега ще ги разбиеме. Това е епизод трети и да. Ай, говори, бе! Сега ще ги килваме като нищо. Ай, let's go. Айде. Ток. Гледай са. 3. О, какво е това колело, бе, човек? What the fuck? What? What? Добре. Ай, качвай се. Давай. Папуно. То ще... не, тук не мога да ги стреляме, бе. Тук ако го стреляме ще ни... там килнат ли, какво е? Значи, кой е нещастник да... Не. Let's go. Айде, бе. Какво се прави? Викам да дог. То ще ми избяга. Къде? Окей, let's... колата пак се паркира, бе. Няма бягаш. Окей, let's go. Ти се лартни. Чакай. Толпа. Окей, let's go. Как му попречих пътя? Как? С бутове. То с буста. Той аз мога да сбъве, нещастник. Къде? Къде? Окей, let's go. Така, мама идея. Още стоя, омага. Не! Не, за малко. Айде, гръмни бензиностанцията, бе. Айде. Бах си хак с бутове.
Ай, стига, нещастен. Къде? Къде? Лапни се тука. Да го скъсваме то. Его е. В храстите. Няма се занимаваш с такива мангали. Трябваше цензура, сложа, ама нищо. Да, какво си да ви хареса? То ми взе колата! Колата ми... То с Станко. Я... Слизи, бе. То са секо... Слизай. Бе, какъв е това, бе? Беги, бе. Беги. Ма то как го прави? Няма право да го прави това, бе. Мамо дева. Бей, сега ще му разпора газаната. Взимай си... Опа. Видя ли, бе, бак си фейла. Тръгнах да летя с изтребител и гръмна. Какво правя? Не съм шофьор от клас. Нема батко. Варпни си тука. Я. Лайк. После ще трябва да свалям цензура. Ко бе, бат? Какво? Не, той сигурно е такъв нещо такова като лидер и дрънци и за това. Шуванах. Идвай, бе. Тука... Ела, сега съм с някакво бушче. Идвай. Да ги пребием на нея. Защото си взех един път сок с ананас и се сетих и за това. Чакайте. Да. Ах, майка ти. Кът мене. Ах, майка ти мръсна. Чакай, бе. Как го направи, бе? Тева, майка. Чакай. Да пише радио трап. Сега ще му Ма преди го имаше, ама го спряха, защото е лаухак, така и затова. Ева, сега ще му... Let's go. Аз си пускам Car Speed 18. Не. Аха. Ела, бе. Това е много бавно, бе. Я Car Speed. Ти си чупил джамека, бе. Не! Fuck you, бе. Бах си...